България има 240 депутати. Но защо София избира 46, а Видин само 4? Територията на страната е разделена на 28 административни области. Всяка от тях представлява избирателен район, чието население праща свои депутати в парламента. Изключения правят само София и Пловдив поради високата гъстота и численост на жителите там. Общините в София са групирани вместо в един в 3 избирателни райони, а самия град Пловдив е отделен от областта в свой избирателен район. За да определим броя народни представители за всеки район, е необходимо да знаем 3 основни числа. Колко са народните представители за цялата страна, колко е населението на страната и колко жители има във всеки избирателен район. За да се осигури политически плурализъм на избирателите, в закона е установено, че един избирателен район трябва да има не по-малко от 4 народни представители, независимо от числеността на населението в него. Първата стъпка е да определим колко души от населението на страната са представлявани от един народен представител. Когато разделим населението на страната на броя на депутатите в парламента, който за редовно народно събрание е 240, получаваме така наречената обща норма на представителност. Почти винаги полученото число не е цяло, както е и в конкретния случай. Втората стъпка е да разделим населението на всеки район на общата норма на представителност, за да получим колко народни представители следва да бъдат пратени оттам. Оказва се, че има райони, които биха излъчили по-малко от 4 депутати. В съответствие с правилото за минимален брой народни представители, на всеки такъв район се отреждат 4 мандата. Това обаче променя съотношението с останалите райони и нормата на представителност трябва да се пресметне наново, като този път изключим населението на районите, в които вече сме отредили по 4 депутати, както и като извадим сумата на тези депутати от общия брой в парламента. Ето и актуализираната норма на представителност. Сега, отново, населението на всеки от избирателните райони се разделя на новата норма и получаваме нова стойност за мандатите там. Третата стъпка е на всеки район да се дадат толкова мандати, колкото е цялата част от числото получено при делението. Остатъка на всеки записваме отделно. Отредените така цели мандати се сумират. Разликата показва колко общо са мандатите, които се съдържат във всички тези остатъци, които записахме отделно. Тези висящи мандати разпределяме така. Колкото по-голям е остатъка на един район, толкова по-напред е при реда на вземането от нераздадените мандати. Ето защо подреждаме наново районите, но този път не по азбучен ред, а по големина на остатъците от предишната стъпка. Ето така. Накрая, започвайки от най-големия остатък, даваме по един мандат на всеки район по намаляващ ред, докато не изчерпим неразпределените мандати. С това мандатите за всеки избирателен район са окончателно определени.